Уважаеми колеги, нека веднъж завинаги да спрем да лъжем и да кажем истината. Лидерите на Европейския съюз никога не са искали в Украйна да има мир, никога не са искали да помогнат на украинския народ да живее нормално. Единственото, към което тези хора се стремят, е да навредят на Русия. И в името на тази цел най-цинично използват Украйна и превръщат украинците в пушечно месо. Веднага след встъпването си в длъжност, новата американска администрация назначи двама специални пратеници, които започнаха работа за постигането на мир в Украйна. За повече от 3 години война Европейския съюз не излезе с нито една мирна инициатива, не назначи нито един специален пратеник за урегулиране на конфликта. Вместо това лидерите на ЕС помпаха с пари и оръжие режима на Зеленски и правеха всичко възможно за продължаване на войната. На ключови позиции в основните европейски структури бяха назначени хора, в чиито глави вместо мозък има токсична антируска истерия. Тази абсурдна стратегия на Брюксел продължава и днес. Милитаризирането на Евросъюза върви с убийствена скорост, а евроначалниците са като сумнамбули, които опорито маршируват към пропастта на ядрения апокалипсис. А най-трагичното е, че повличат и цяла Европа със себе си. За да оправдаят безмисления си милитаризъм, шефовете в ЕС си измислиха несъществуваща руска заплаха. Не спират да ни плашат, че ако не се въоръжим до зъби, руснаците утре ще превземат Берлин, в други ден ще маршируват на Шанзелизе, а всички европейци ще бъдем бити с пръчки, докато принудително учим руски език. Няма нормален човек, който да повярва на подобна глупост. Обаче, за жалост, днес Евросъюзът не се управлява от нормални хора. Тези лица смятат, че омразата и страхът най-после ще превърнат Европа в едно неделимо цяло. По същия начин са разсъждавали и Наполеон, и Хитлер, и в крайна сметка са решили, че най-доброто лекарство за всичките им проблеми е нападение срещу Русия. Всички знаем какво стана и с Наполеон, и с Хитлер. Изглежда обаче, че днешните лидери на Европейския съюз изключително много държат да повторят тяхната съдба. Благодаря ви.